Едва ли не тук са създадени някакви отряди, които са готови да се взривяват, да убиват. Никой не е проповядвал насилие. Вярваме исляма, който е в България. Какво напрежение? Вие го създавате, получавате пари, за да се Има напрежение, разбира се. Тия хора, за да са тук, значи има напрежение. Прокуратурата в Пазарджик е предала на съд конкретни лица за конкретни престъпления, за това, което те са извършили. Християнина никога не е изпитал омраза към мюсюлманин или мюсюлманин да изпитва омраза към християнин. Етикетът радикален ислям лесно пасна на процеса в Пазарджик срещу 13-те имами. Въпреки че в кориците на делото няма и една такава дума. Говори се за антидемократична идеология. За тези, които следят процеса отблизо, един факт беляза първите няколко заседания. Свидетелите, които по време на разследването са разказвали за дейността на подсъдимите и свързаната с тях фундация Ал-Уакф Ал-Ислами, се отказаха от показанията. Може би защото бяха посрещнати с думите предател и не те е срам, в и извън съдебната зала. Подсъдимите или разследващите обаче натискат свидетели. Муафак Ал-Асад е един от ключовите свидетели по делото. Сириец, женен за българка. Живееш в Сърница в Родопите. Важен е по една проста причина. Той е един от хората, които са внесли саудитската фундация Ал-Уакф Ал-Ислами в България. Още в началото на 90-те години. Аз сега, 92 година, аз се познах тази фундация чрез, имаше и бившия директор на тази фундация. Той работи при Генчев, като проводач нещо. Оттам дойдаха при Генчев най-напред. Той Генчев иска да ги регистрира, той регистрира тази фундацията, мисля, че. В разследване на Жега вече ви разказахме за дейността на Ал-Уакф Ал-Ислами и защо в Европа тя е забранена. Да ви припомним. Ал-Уакф Ал-Ислами е учредена в Айндховен, Холандия и се финансира предимно от салафитските кръгове в Саудитска Арабия. След атентатите на 11 септември 2001 година, централата е закрита, след като са разкрити контакти между нейни структури и групата подготвила и извършила терористичните атаки. Те работят на принципа на европейските проекти. Това е фундация, която ползва определени средства от тъй наречения закат. Това е един от стълбовете в исляма, това е материалната милостиня. Те разпределят като са обозначили кои са държавите, които са основните полета за действие там, т.е. къде какво правят. Това, което ми направи впечатление, е, че огромната част от, по-голямата част от държавите са в Източна Европа. В това число и в България. И така, Муафак известно време е човекът на Ал-Уакф в България. Тая фундация работеше с муфтисвото, например, отиде Генчев, дойде в Икрисалия. Те работеха с тях. Те с официални хора работят. Те направиха договор с Фикри Салех за училищата, мусулмански училища в България, Шумен, Руси. И после това, след това Мусаба Хаджи с него пак работиха. Ако има нещо, трябва, муфтията иска нещо, тогава обаждаме на отиваме с муфтийството. Даже има сайт, да използвам сайт на муфтийство. Пише и писмо на арабски на тях, искаме това. И запращам, понякога запращам, понякога не запращам. Сега... Някакви помощи, така ли? Помощи, да. Помощи, сега за училищата, например, за джамии, за такива, за ремонт. Няма такова, той пише. Сега, после 2002 година някъде, те искат, Мусаба Хаджи вика, тук трябва да регистрирате фундация, защото утре Генчев, ако дойде, по-добре да се такова. И той вика, обеща, ще помага да се регистрира в дирекцията за вероизповедание и нещо. Затова, ходихме с Исуска Арабия заедно и предложиха на него тези всичко. Той вика, добре, аз съм съгласен, обаче при условие трябва всичко да мине през муфтийството. Който, каквото да влиза тук в България, такова трябва през муфтийството, чрез муфтийството. Тя не действаше. Беше само регистрирана 2002 година, обаче не действаше, нямаше такова. И след това, когато казаха на Мусаба Хаджи да се работи, трябва вика, така ще се регистрирате и вика да предложим, предлагаме, имам добри момчета да завършат с Арабия там, може да работят,
Там предложиха Саид, нали, глава муфтия, че той Саид Мутлу, да, предложи Саид, нали, да се такова. Това предложение, това нещо, обаче дали после стане, не стана, не знам дали това беше предложение на него. Саид Мутлу е имам на Сърница. Обвинителният акт го сочи именно като ръководител на нелегалната организация, финансирана от Саудитската фундация. Категорично не съм лидер на никаква организация, още повече на някаква радикална или нетрадиционна. Това нещо не е вярно. Откъде тогава според вас идват тези обвинения? Акцията на ДАНС беше преди 2 години, ако не се лъжа. Не знам. Трябва да го докажете. Поред мен няма нищо вярно в това нещо. Едно от обвиненията е за някаква организация, която е имала в България още преди 20 години. Е била законна. Твърдят, че сега се е възобновила в някакви нови неща, но това съвсем не е така. Другото нещо, което ни обвиняват е пропагандиране на антидемократична идеология. И по-точно салафизъм. И хората ще кажат, има много свидетели, които са слушали моите проповеди, би трябвало да потвърдят или да отрекат това нещо. Но аз категорично казвам, че това не е така. А това, че сме учили в Саудитска Арабия и познаваме някои хора, това не го отричаме. Единствената връзка с Ал-Вакф е това, че съм бил на семинар на тази организация преди 4-5 години. Международен семинар, на който имаше хора от много държави. Това е единствената ми връзка с тази фундация. Там да не са ви направили нещо, да са ви направи техен представител за България? Не, абсурд. Обвинението твърди, че между 2008 и 2010 година Ал-Вакф е налява 400 000 евро у нас чрез имамите. Горе-долу имаше отчет, има влизат пари, има банкова сметка, има всичко там, има отчет, има всичко беше, нали? Беше законно. Не знам, аз не мога да кажа бреди. Ти не си работил с парите, така ли? Не, аз сега, например, искаме една помощ за една джамия, вземаме, даваме помощ, това нещо. Защото той беше директор, беше всичко той, нали, Абдурахим. Муафак твърди, че това ще разкаже и пред съда. Той се яви на първото заседание, но не беше разпитан, защото поиска преводач. След това първо заседание с него се свързват хора, които казват, че са от ДАНС. Един от тях вика, прокурорката много ядосана заради това нещо, защото казваш ти български не знаеш нещо. Вика, аз български знам, но че има някакви думи, не ги знам сега. Аз казах това нещо. Вика, ти така, по този начин ти ще станеш такова обвинение, 5 години ще вкарат тебе в затвора, защото ти смениш, това вече ставаш лъжи свидетел. Такова. В началото на тази седмица агентите отново се обаждат и си правят среща с Муафак. Ходахме там в полицията в Пазарджик, обаче не от главния вход, отзад има там паркинг на полицията, там на втори или на трети етаж се качвахме там и пише там, стаята пише ДАНС, аз разбрах от самия телефон, нали пише ДАНС на него. Агентите искат Муафак да подпише молба, че се отказва от искания преводач. Българският сириец обаче отказва. Твърди, че тогава започват пазарлъците да бъде извън България за следващото дело на 29 октомври. Ще подпишем молбата, на 29 ще напуснеш България и ще дам на тебе разходите, колко разходи, 1000 лева ще стигне ли на тебе, така в Турция няколко дена да стоиш там и вика семейството на нея ще даваме, нали, ваше семейство. И точно молбата, смисъла сега, нали, има там такова, пише, че на 26 септември отидох на дело и отидох да потвърждавам показанието пред нали, следователите, където съм такова. Да потвърждавам показанието, където съм дал в такова. И пише... По време на следствието? По време на разследването? Да, точно това. И нямам нужда от арабски преводач. Аз, нали, мога такова и само... когато ходех в залата, влезнах, вика, аз бях заплашен от обвиняемите. Няма това нещо, няма да излезе от тук. Няма да кажа никой да знае за това, за молбата. Нещо. Добре, само това никой да ме да знае. Само адвокатът ще знае. Само ще питам нея дали това е възможно това нещо. Да, такова. И вика, не. Почне да креща, един от тях. Те беше... Почне да заканва. Те ще проблем ще се дава на тебе, ще пречим на тебе, в затвора ще станеш, утре пак ще отворим друго дело против тебе. Нали, почне такива... Муафак все пак се подписва под документ.
И излезнах, нали, че отказвам от арабски. Обаче те в това време ми казаха, как аз няма да ходя в съда. Вика, ние ще го вземаме в съда, ти няма да ходиш. Ние ще го вземем там, ще даваме в делството, къде ще му дават и ти няма. Ще напушиш България до 29-та ден. Няма тук и това. Колко време не трябва да ти има в България? До 29-ти, нали, да мине делото. И аз викам, добре, после там, няколко дена, след това ще дойдеш, ще влизаш, защото тогава ще реши проблема, всичко вече. Не е ясно какво ще спечели обвинението от това, че Муафак не е в залата, тъй като рано или късно той трябва да даде показания. Така, нали, аз така, защото сега заради всички викат, отказаха свидетели от показанията и сега той вика, той ще откаже от показанието, пак ще стане нещо лошо, сигурно така. А ти какво ще кажеш пред съда? Стената каквото сега ще сега. Аз сега не знам какво писали, какво нещо. Аз не помня сега, защото те първо от коя година беше? Преди 2 години, на октомври месец, 10-та година беше такова. Питаха ли те за всички, за идмото, за Алиха и Редин, дали ги познаваш? Да, питаха, всичко, те питаха нещо. А сега, когато съм казал към пред вас, там ще го кажа, това няма какво да се... Някои от обвиняемите свързали се с тебе по време на разследването, преди делото, след делото? Никой от тях да ми заплаши. Само да ми каже, че никой не ме заплаши. Това не е вярно, където се заплашва от обвиняемите. А според тебе, що се отказват другите свидетели от показанията? Не знам, а сега трябва да питате тях, защо отказали. В търсене на всички гледни точки, екипът ни продължи да търси нови и нови свидетели по казуса Пазарджик. Човекът, който ще ви покажем, живее в Родопите. Мюсюлманин е с висше образование. Съсед на подсъдимите. Не иска да се знае кой е, за да няма проблеми с семейството му. Ще го наречем Мехмет. Хората гледат да не си развалят ръката. По-добре така с всички. Говорим си, като съберем с познати, като знам, че няма да стигне до друго. Недоволни сме, ама така открито да кажем, видяхме какво стана. Не могат от къщи навънка да излезнат. Притискат ги. Чувам тук Хюсейн Ходжа. Не може от той преди ходеше проповядник насам натам. Обикаля, чете молитви, проповеди прави, погребения и така. Сега му забранили. Именно Хюсейн Ходжа е един от свидетелите, посрещнати с предател, който в съдебна зала забрави какво е разказал пред разследването. То в залата аз гледах и репортажите, и по телевизията. То си беше страшно отвънка. Събрани хора уж мирно, ама с плакати викат, скандират. И посегателството на имамите е посегателство на ислама. И затова ние няма да мълчиме повече. Търсиме правата. Защото ние всички сме българи и всички сме мюсюлмани, които сме тук. И ние сме равноправни българи, като всички останали, като християните и като всички други. Аз такива неща по нашия край не бях виждал преди. Това Аллах Акбар, какви са тия неща такива? Това е малко все едно гледам войната в Сирия, в Либия. Трудно така, навсякъде се говори. Какви били предатели, как уж с тях били, пък после ги предали заедно, особено тия, дето бяха заедно с тях. Те се знаят там кои са. Тия Хюсейн Ходжа, Муафак, сириеца, дето от Сърница. Знаят се. Знам Муафак от много години е тук. Жена му е мюсюлманка от нашите местна. Той преди години е дошъл така религиозен, има връзки, пари идват от чужбина, от Саудитска Арабия. Чуваме, основно направиха за много джамии, помагал е за джамиите, вкарвал пари тук за строежа на джамиите. Школа имаше, религиозно училище за имами имаше тук до преди 4-5 години, ама нещо... Да, в Сърница, да, ама държавата нещо там, полицията, проверки правили и такива работи се чуха и го затвориха училището. А пък и друго разбрахме, тук последно 2-3 месеца сина му го няма, големия. Той студент беше, някъде по Стара Загора, там някъде учеше. И казват, пък и той така сам си е говорил с хора и се оплаквал,
Сирия бил избягал сина му, там във войната участвал. И сигурно и тая работа много притеснява дали някой не хвана там сина му и... Мехмед казва, че част от нещата, които се чуват покрай делото, са верни. Особено след като български имами са ходили на обучение в Саудитска Арабия. Взеха много бързо, много агресивно, така навлезнаха като имами, като духовници мюсюлмански, да кажа, и опитват се и успяха да изместят старите имами, където си бяха от едно време. Някои казват ми, това е нормално, те са млади, учили са, и така е, съгласен съм. От една страна показват много знания, говорят арабски, не че хората много разбират, ама така изглеждат по-добре отстрани. Взеха да се карат с старите имами, били неуки, били неграмотни, хората не били вярващи достатъчно. Ами, те хората са нормални хора. Как да са вярващи всеки ден на работа, те по 5 пъти да се молят на ден? Хубаво е, знам. И аз съм мюсюлманин, знам за това нещо, ама в крайна сметка живота е такъв труден. А те така по-лесен не го правят. Има. Тези, където ги изследват, станаха техни. Видя се от всичко. От живота им се промени, жените им взеха да ходят по-различно. Казват така е, според Корана жената трябва да носи забратка, да носи фередже и така да е по-заболена. Ами, той в това няма нищо лошо. И аз съм съгласен, щом така го пише, ама взеха на външен вид, като се видим и като че ли се делим. Така, не е добре тая работа. Този клип разбуни духовете в интернет през последната седмица. Твърди се, че е заснет в ромската махала в Пазарджик през 2012 година. Лидер на мюсюлманите там е подсъдимия Ахмед Муса Ахмед. Вече е осъждан за радикална пропаганда. В обвинителния акт се твърди, че той призовава за налагане на исляма, ако трябва, с сила и джихад. Аз да кажа за джихад директно не съм чул, ама като гледам как казват на нас мюсюлманите, че ставаме неверници, а пък знаем какво говорят за неверниците и който излезе от исляма, какво е наказанието, казват смърт. Страшно е това. Страшно е, казват. Аз не съм чул старите ходжи така да се говори. И така, за мен тия неща са опасни да се говорят. Сега, ако нашите хора са мирни, аз видях циганите как като слушат тия неща, какво правят. Това е по Пазарджик, по махалата. Има ли разделение наистина, както аз си мисля, на две групи? Едните хората от Родопите, другите хората от Пазарджик и циганите? То винаги има. Циганите са циганите, по-бедни, по-така има и престъпност сред тях. И като дойде някой да ги учи на такива работи, че само така ще са добри мюсюлмани, ще влезат в рая за тия неща, ама трябва да го слушат каквото им казва. Аз съм сигурен, чувал съм от хора, пък и аз така, като съм наминавал покрай тия махали и така съм се виждал с хора, чува се това, как неверниците на джихад да се примахнат, шериат да си направят. А всъщност основата генезиса на всичко това, което се случва, е абдикацията на държавата от решаването на проблемите на малцинствата. И тези хора, те искат да водят някакъв социален живот. Това всъщност е модела на социален живот, защото те влизат, общуват, но защо трябва да се плащат? Аз питам, когато евреите ходят с тяхните тоги, по тяхния си начин облечени, защо те не се плащат от тях? И какво примерно страшно излъчват тези хора?
Ние живеем в един и същи квартал и нямаме никакви проблеми. Това е смешно просто. Някой иска да отчете някаква дейност и да покаже колко е велики национален герой, наказвайки една напълно безобидна общност. А те са напълно безобидни за това, че някой се плаши от визията им. Аз се плаши от визията на евреите, примерно. Защото тук има хора, които преди да влезнат в религията, те са били, примерно, сводници, така, но виждайки, те вече те не са паразит за обществото. Те са полезни. В нашия квартал няма наркотици, в нашия квартал няма престъпност, няма кражби. И всичко това е благодарение за това, че се е създадена една голяма общност, която си помага и която иска да живее съвместно. Те там, където се събира с техните хора, това, което съм чувал, нещата се казват в прав текст, директно. Няма така отдалече. Това е, казва се, това са предателите, това са враговете, тези не са като нас. То си пише в Корана и в Сунната как са и истинските мюсюлмани, какво има да мислят. Някой даже много да не иска, гледа да не се дели така и да каже после пак ето и това неверник, и това не подкрепя братята. Така стоят нещата. Така е. Взеха хората, усещат, хванаха ги вече. Хванаха ги, трудно да се отделят от това нещо и им говорят, това е праведно, това е истинско. Процесът в Пазарджик продължава на 29 октомври. Пред съда отново ще има много хора, отново ще се разгорят страстите. Духът от бутилката вече е изпуснат и едва ли една присъда, каквато и да е тя, ще може да го върне обратно. Поне от поведението на свидетелите в залата ще разберем кой натиск върху тях се е оказал по-силен.